Заградиха с ленти римските терми в Кюстендил срещу джамията Ахмед Бей, след като силен вятър доведе до падащи тухли и парчета от стената. От община Кюстендил поставиха табелки, които предупреждават, че влизането в историческият обект е забранено поради опасност от срутване. Мястото около римските терми в Кюстендил често е използвано за игри от децата, както и за срещи между младите хора. Те са културна забележителност, тук идват и много гости на града. Римските терми са изградени през 2-3 век и са част от Палталийският Есклепион. Те са един от символите на града. Съчетанието на различна архитектура и строителна техника ги правят едни от най-интересните паметници на културата, създадени през римската епоха. Като застроена площ са втори по големина след тези във Варна. Освен за хигиени нужди за лечение, термите са използвани от гражданите и гостите на Кюстендил и като място за срещи, разговори, спортни занимания и други. От атмосферни условия пострада и централната джамия в Етих Мехмет, където домки паднаха на главната улица цара Освободител. Там също място е заградено с червено-бели предупредителни ленти.